Хайде. Така. Хайде, гарай. Какво викаш? Кажи, какво искаш? Дай ми изпълни квест веднага. Давай. Дай изпълни квест, може. Стига, бе, човек. Само един квест, дай стига. Пиши, бе, какво правиш, бе? Лудия. Каквото... Батенцето... Днеска този... Днеска... Павката каза да изпратиш на някакъв Любо. Това ли е Любо? Да. Да му изпратиш скайп. Ти с толкова. Дай... Стига, че ще... Ай, стига, дай ми телефон, гледай какво правиш. Дай. Дай... Казвам ти, че ако не ми ядеш да изпълни квест, с тебе да свършим, казвам ти. Ще направи живота черен. Ай, бе, ти пиши, ме, мърда.